Или сега, брат, да ти обясна една проста философия. За да станеш, първо трябва да бъдеш. Първо трябва да бъдеш бизнесмен, тогава да станеш бизнесмен. Първо трябва да бъдеш волейболист, после да станеш волейболист. Ако искаш да станеш бизнесмен, първо трябва да почнеш да бъдеш, да почнеш да се държиш като бизнесмен, да почнеш да говориш като бизнесмен, да почнеш да мислиш като бизнесмен, да почнеш да се движиш като бизнесмен. Също и с волейбол, с волейбола. Ако искаш да станеш волейболист, трябва да почнеш да спортуваш, да се храниш, да спиш като един волейболист. Това се дължи на закона за привличане. Привличаш това, с което си приличаш. Просто има един буфер, който повечето хора не разбират, че съществува като цяло. Просто от момента, в който вземеш решението, до момента, в който това нещо се изпълни. И за решението говоря за момента, в който решиш да бъдеш това нещо, което искаш да бъдеш. И до момента, в който това нещо реално се изпълни, има един период от време, който е неопределен период от време. И много хора се губят в този период и се отказват в него. Едно единствено решение е дали от всяко едно нещо, което искаш да направиш. Просто трябва да решиш, че искаш да бъдеш това, което искаш да бъдеш. И малко по малко почваш да мислиш така, фокусираш се върху тия неща. Привличаш тези неща, които привличат това, тази личност, която искаш да бъдеш. И малко по малко се превръщаш в тая личност, като вършиш всичките неща, които тая личност прави. Ако искаш да си крадец, не го препоръчвам, но да си представим, че искаш да си крадец. Трябва първо да откраднеш, тогава да можеш да се наречеш и да станеш крадец. Това първо трябва да бъдеш и после ще станеш. Философията е много проста, много хора не я разбират. И това е проблема. Нямаш достатъчно информация, не разбираш как стоят нещата. И това е проблема. Винаги това е проблема, когато се случва нещо и когато не ти се получават нещата. Просто ти трябва правилната информация и да знаеш как да погледнеш на нещата, защото кажем, примерно, провала никога не е провал. Единствено е провал в момента, в който решиш, че това е така. Защото ако си с тая перспектива да го приемаш за провал, то е провал. Но ако си с тая перспектива да го приемаш за урок и да извлечеш всичко позитивно от него, въпреки учиш от негативните неща, извличаш позитивните. Извличаш позитивните неща, учиш си уроците от това нещо, което се е случило. Без значение дали е добро или лошо. Няма абсолютно никакво значение. Всичко е тук в главата. Всичко е както го видиш, както прецениш. Философията е просто много. Просто това силово вещество, така нареченото мозък, трябва да се използва. Постоянно трябва да се използва. Използвайте го за добро.